цел. И отново сте с Вико, стой. Аз съм Вико, а вие не сте. Аз съм Вико, а вие не сте. О, да. Сана къде? Скачаме долу, нали? Да, скачаме. Аз скачам. Ти Вико скача. Бомба! Момчета, чупихме си малко краката, но сме живи и здрави. О. Изтанкихме го? О, много ясно. Тук няма някакво време, докато тръгнат се спамват просто ти. Ма тук каквото се спамне, те много се спамват. Много тежки работи. Зомби се! Всъщност, приятел, тази игра не е... Кажи, бе! Що? Долу няма нищо. Гошо, къде си се разбързал, бе? О, тъмнината! Чай, Вико, с микрофона ли си? Аз нямам микрофон, бе. Аз съм с старо фенерче. С някакво фенерче съм. Аз не намерих микрофон никъде. О, има някой в къщи. Ехо! Намерихте ли нещо? Не. Чакайте да се движиме заедно. Тони! Не знам, тук съм аз. Батки с тези звуци, човек, нищо няма. Аре... Аре е натам. Това е. Май има нещо. О, ето тук има яки капани, чак. Трябва да отиваме в това синьо. Там има на нещо. силуета. Да, Гошо, я снимай. Видя ли го как подскочи? Да, той ще дойде салта тук отпред, брат. Елата. О, тия капани са много гадни. Ето го. Това. Бомба! Бомба, клад! Бягай! Това е рейс от Valorant. Маля, капана. Още едно нещо. Още едно. Чай, аз ще го спася. Момчета, вижте колко Хвърлят бомби, Тони, мръдни, Тони, бомба! Чай, Тони! Дебете! Това е баси комбинацията, това не е честно. Ало? Брат, това е най-лудата комбинация, какво е това? Не, моля те не! Това не е честно. Къде бе, върни се, бе? Пълне като си сам. Смешковец! Аз няма да изляза от тука! Върни се! Е така, ела бе, ела, Фреди Крюгер, идвай тука. Фреди Крюгер. Не ми се смей като бе, приятел. Фреди Крюгер, бе. Отваряй ти казах, нямам цял ден. Просто май няма да го отворят. Буфи, отвори. Върни се. Как се пише в олчата? Вам виж ето процент, такова. Единична кавичка, главно Q тире, скоба 5, реши да се върнеш. Браво. Не виждам. И аз мога да те гледам. Ще го отпреде, там къде трябва да въвеждаш самото нещо, брат. Ще да по-яко. Умрях. Огън! Бомба, клад! Какъвто огън, бе, брат, какво се случва? Нали имахме 59, така от 30? Да бе, чил сме. Ама, какво беше това, брат? Не знам. Това комбо беше много счупено. Не ми хареса да ни заключат на едно място и да хвърлят бомби по нас, брат, съжалявам.